Тук. Добър ден! За мое най-голямо съжаление, пак нещата дойдоха до този кабинет. Въпреки всичките ми усилия да се решават по министерствата и парламента, но накрая това се получава. За съжаление, повтарям, мое. В този законопроект, когато бях запознат с него, целта и мотивите бяха само едни. Така както строителни, нотариални и други камери, бранша транспортния да има камера, която в вид на неправителствена организация да съдейства, да дава предложения, да наблюдава и да бъде една връзка между сектора и министерството. От това, което обаче в последствие разбирам сега, има детайли, които притесняват, детайли, които най-малко бих приел и аз самия. Затова съм разпоредил на Станислав да изтегли този закон. Договорил съм се с колегите да седнат и в една спокойна обстановка. Някои от нещата, които считам, че са редни, правилни, да намериме дали са закон или дали в сега действащите закони с наредби и други инструменти да се поправят. Сивия сектор да се извади от ситуацията. Предстои ни пакет номер 2, изключително важен за целият транспортен бранш. И там ми трябва единството на бранша. Там ми трябва всичко да е единно и не само на бранша. На парламентарните групи, на евродепутатите в Европейския парламент. Защото предстои една много тежка битка по време на австрийското председателство. Ние успяхме до този момент да блокираме. Но след 1 юли рязко ще ни намалеят тези възможности. И тук ни трябва изключително единство. Никакви спорове и отнемане на енергия и внимание от този процес. Изключително съм недоволен с прокарваната линия, че Министерството на транспорта трябва да има съвещателен глас. Първо, аз не бих го допуснал. Принципала и отговорника за този сектор е министърът на транспорта. Лицензите си издават ДАН. Ако вие направите някаква камера, и то трябва да е степенна или двукамерна, предложете го вие, да разделиме камионите от рейсовете. А пък вече като общо да давате предложения и да ни помагате. Това е смисъла и целта на всеки един закон, който ГЕРБ може да подкрепи. Тук трябва да се има предвид. Да, и не може да контролира ефективно, видя се през годините, при никое правителство, транспорта. Това предложение да отиде към КАТ, седнете, изговорете го, наложете го, защото и за тях е добре. Така да бъде. Така че изтегляте законопроекта, сядате в спокойна обстановка всички заинтересовани страни и го довеждате до там, че сектора да бъде успокоен, дисциплиниран, защото като стане катастрофа с автобус или тир, всички медии са на катастрофата, огромен шум, казват държавата не контролира. Направете така, че контрола да е на 100% ефективен, без да има никаква лобистка линия, по която да ни упрекнат.